Говорим основно за пътя, който е Монтана, Студено Буче, Доктор Йосифово, Слаботин, Брусарци, Смирански, Брусарци, Дъбова махала. Този път ние коментирахме, че беше включен в програмата. Изигра се процедурата, т.е. изтъргува се пътя, има определен изпълнител, мина срока за обжалване, нямаше жалби и тук или тая седмица до края, или другата ще бъде подписан договор с фирмата изпълнител и финансирането осигурено и то ще стартира в по-благоприятно време. Мога да кажа съвсем отговорно, че може би в края на феврари, началото на март ще стартира цялостната реконструкция и основен ремонт на този път, който е основен и важен за Монтана. Също така пътя, участъка, който от Боровци до Монтана, това е една такава, как да кажа, язва или кела. Идеята ни беше всичките входно-изходни артерии на Монтана да бъдат основно ремонтирани. Това остана. Беше включено в България и Румъния. Там нещата не се получиха, но то ще бъде финансирано от бюджетни средства на АПИ. По същия начин ще тръгне с тези текущите ремонти, които са, и да се надяваме, че март-април, май ще имаме и тук изцяло ремонтиран участък, така че Монтана да има изцяло обновени входно-изходни артерии. Пътя, който е за Белоградчик, вече знаете, той се работи, поради лоши климатични условия беше спрян. Това, което държа да кажа, защото много хора ми се обаждат и на мене, предполагам и на колегите, сигурно и така и на вас, че той е спрян поради лоши метеорологични условия и това не е окончателният, това е първия пласт, след това ще има втори износващ пласт. Защото и след като има маркировка, това подвежда хората. Маркировката е временна само за зимните условия. В момента, в който така времето даде възможност, строителя ще си изпълни и втория пласт, който е завършващ, така че да имаме и тук един участък от язовира на от язовира Огоста до границата с пътен участък Видин.